Представете си в бъдеще на Земята, освен животни и хора, да има и един друг тип хора. Или пък по-точно не един, не два, а цели три нови типа хора. Какво ако ви кажа, че има наистина нов вид човечество, нов вид хора? Да, приятели, някои учени са потвърдили това на 100% и това е възможно в нашето време. Как са го създали, как са го изобретили и защо и каква е причината? За всичко това ще разберете в моето ново видео. Също така искам да ви споделя нещо много важно и много специално за моите зрители. Ако искате още повече факти всеки ден, плюс това да научавате първи за моите видеа, това е моята нова Viber група. Тук споделям всеки ден много интересни информации, също така вие първи научавате за моите нови видеоклипове. Членството ви е напълно безплатно. Събирам най-лоялните ми зрители. А сега ви желая приятно гледане, приятели! Какво е химера, приятели? Химера е същество, което си има клетки. Това е напълно нормално. Но тънкият момент тук е, че тези клетки са на две генетично различни организма. Векове наред те са били смятани за измислица, мит, болно въображение на древните народи, но сега хибрид, човек-животно е станал реалност. Ето само няколко примера от съвремието. През 1997 година американският учен Чарлз Ваканси е отгледал на гърба на плъх човешко ухо. Когато органът е достигнал желания размер, той е бил успешно трансплантиран на пациента. Относно генетиката, в Калифорния се намират прасета донори, които в продължение на 2 години с помощта на генното инженерство се създават такива ситуации, където човешките органи растат в тялото на прасе. През 2003 година една китайка Хую Жен е комбинирала човешки клетки с заешко яйце, а през 2004 година изследователи от клиниката Майо в Миннесота са получили прасета, в които тече човешка кръв. Миналата година китайските генетици са провели един от най-скандалните експерименти в историята. Създали са химера. Това е комбинация между човек и маймуна. Невероятно е, но опитът се оказал успешен. Човешката ДНК се е вкоренила в ембриона, но на маймуната не е било позволено да се роди. Група изследователи са възнамерявали да прекъснат самият процес. Факт е, че все още има много въпроси за това как ще се развие такъв ембрион, как ще се проявят човешки клетки с човешка ДНК, дали ще проникнат в мозъка и дали ще причиняват появата на човешко съзнание в такъв хибриден организъм. Въпреки опасността от генните експерименти, анализите и пробите, все пак се намират една група учени, които са готови на всичко, за да реализират този проект. Австралийският художник Стел Арк е решил да се трансплантира трето ухо. Мъжът е имплантирал слуховият орган в ръката си, а това е Елизабет Периш. Тя се нарича първата в света генетично модифицирана жена. През 2016 година 45-годишната жена е преминала курс по генна терапия против стареене. Терапията е включвала елиминиране на два основни ефекта от самият процес на стареене – съкращаване на теломерите и загуба на мускулна маса. Теломерите са участъци от хромозомите, които са отговорни за броя на клетъчните деления преди да бъдат унищожени. Човек се ражда с дължина на теломерите от 15 до 20 000 базови двойки и умира с дължина от около 5 до 7 000. Дължината им постепенно намалява поради процеса наречен висока граница на движение. Този брой клетъчни деления е приблизително равен на 50. След това започва процеса на стареене в клетките. През 2015 година, преди да започне терапията, е взета кръв от Елизабет за анализ. Дължината на теломерите е била 6,71 хиляди от двойките нуклеотиди. През 2016 година, след края на терапията, отново е взета кръв за анализ и се е оказало, че кръвта е подмладяла с около 10 години. Процедурата на Периш се е провела в Колумбия, тъй като подобни експерименти в САЩ са забранени. Резултатите от изследването са били потвърдени от две организации. Белгийската организация с нестопанска цел Healthy Life Extension Company и британската изследователска фондация Biogerontology Research Foundation. Тези резултати обаче все още не са били подложени на експертни оценки и са по-често като пробен балон, пуснат в масовото съзнание. Официално днес в много страни генните експерименти върху човешки ембриони са забранени или строго ограничени от разпоредбите.
През 2019 година китайският учен Хе Цянкуй е бил осъден на затвор за провеждане на незаконен експеримент с раждането на близнаци от генетично модифицирани ембриони. Той е вмъкнал ген за резистентност към HIV инфекция без предварителни клинични изпитания. За незаконни генни експерименти върху хора ученият е платил глоба от 3 милиона юана, което е повече от 440 000 долара. Но тук най-интересното е, че китайските власти официално са потвърдили за първите родени генно модифицирани хора. Какво точно е направил този човек? Той и колегите му са били избрали няколко двойки, в които мъжете са били заразени с HIV, след което са променили ДНК на ембрионите, заченати чрез инвитро плождане с помощта на новият метод за редактиране на гени CRISPR-Cas9. Целта им е била да създадат у малките деца имунитет към вируса HIV, чието носители са били техните бащи. Затова учените са се опитали да изключат в ембрионите един единствен ген, отговорен за кодирането на протеин, който всъщност позволява на HIV да навлезе в клетката. Според материалите от делото, в резултат на тези експерименти, две жени са забременили и са родили общо три момичета с променени ДНК. Поради конфиденциалността, съдът не споделя кои са тези деца. А това са примери, които са звучали в медиите и какви експерименти се извършват в тайните лаборатории, собствености на военните или мегакорпорациите. На простосмъртните не им се дава тази информация. Може също да погледнете в близкото минало, преди 60 години, когато Владимир Демихов, пионер в областта на трансплантациите, е провел изключително противоречив експеримент в Съветският институт по експериментална хирургия. Той е трансплантирал главата на едно куче върху тялото на друго, свързвайки съдовете, водещи до сърцето на кучето носител. Експериментът е бил успешен през следващите 5 години. Демихов е успял да направи още няколко трансплантации, но ако се потопите в древната история, може да намерите препратки в древните шумерски текстове за анунаките. Те са можели да летят и са притежавали голяма мъдрост, носили са знания и науката за хората и те също са провеждали генетични експерименти. Официалното датиране на тези текстове е около 6000 години преди новата ера, но датите, които може да са верни или не са важни, а самият факт за генетичните манипулации в миналото е много важен. Ирак 1845 година. Докато се разкопавали руините на сирийската столица Немрут, английският археолог Остин Хенри Лайорд открива уникален камък, покрит с резби, обелиски от черен варовик. Сред изображенията на неговите военни победи и получените подаръци има странни хибридни същества. Тези същества наистина ли са съществували тук на Земята или са просто митични същества, подобни на тези, които се срещат в приказките на всички времена и народи? Сега ако се върнем малко в миналото, ще разберем, че тогава е имало хибриди и те са пряко свързани с митологичните традиции. Гърците са писали за кентаврите, които са наполовина хора и наполовина коне. В индийската митология нагите са били изобразявани като същества с човешки глави и с тяло на змии. В египетската митология предполагам ви е добре познат Хор, който е с глава на сокол и тяло на човек. Изглежда, че няма нищо сложно в това да се създаде митично създание. Просто във вашето въображение трябва да си представите главата на едно същество и тялото на друго и да ги слеете. Но изброените по-горе примери от съвременната научна практика показват, че поне на съвременното технологично ниво всичко това е съвсем реално. Друг е въпроса доколко учени са наясно с това, което правят. Например, знаете ли за генетичната катастрофа в Бразилия с ГМО комарите? Това за пореден път показа и доказа, че учените не знаят какви са последствията от създаването на ГМО мутантите и до какво това може евентуално да доведе. На хартия теорията е била великолепна. Щамовете мъжки комари са били докарани от Куба и Мексико и са били генетично модифицирани, за да направят невъзможни техните потомства. Британско-американската компания Oxitec систематично е пускала десетки милиони редактирани комари в Бразилия повече от 2 години с идеята, че модифицираните комари ще се чифтосват с женски от същия тип, които носят в себе си инфекциозни болести и ще убиват последните в последствие. Екип от учени от Йелският университет и няколко научни института в Бразилия са проследили хода на експеримента. И ето го крайният резултат. След началният етап на експеримента, популацията на комарите е намаляла значително, но след около 18 месеца се е възстановил до предишното си ниво. Освен това, някои от комарите са започнали да имат хибридна сила, т.е. хибрид на обикновен комар, генетично модифициран. Създали са по-устойчива популация, отколкото преди интервенцията. Казано по-просто, учените са създали устойчиви суперкомари. Комарите Oxitec са били разработени с силно противоречива техника за редактиране на гени, наречена
Genetic Drive. Тази техника е финансирана от отдела DARPA на Министерството на отбраната на САЩ, заедно с технологията за редактиране на гени CRISPR и има за цел генетичната модификация да се разпространи в населението само за няколко поколения, независимо дали комари или хора. Интересен факт, че бразилският експеримент е финансиран от фондацията на Мелинда и Бил Гейтс. През юни 2018 година OxyTech е обявила съвместно предприятие с фондация Gates за разработване на нов щам Friendly Mosquitoes, нов тип саморегулиращи се комари. Резултатите в Бразилия показват, че експериментът е катастрофален провал, тъй като новият щам не е саморегулиращи се основа. Мелинда и Бил Гейтс подкрепят развитието на радикално редактиране на гени и технологии за генетично задвижване повече от 10 години. В статия, публикувана в списанието на Нью-Йоркския съвет за международни отношения, Гейтс приветства технологиите за редактиране на гени, като цяло и в частност, за да отговори на нарастващото търсене на храна и да подобри превенцията на болести, особено малария. Някой от вас знаеш ли за химерите и че въобще е възможно комбинация на човек с дадено друго животно? Предполагам, че не сте знаели, но ако сте знаели, споделете долу в коментарите. Ако видеоклипът ви е харесал, приятели, не забравяйте един лайк, един коментар и най-важното – абониране с камбанка. Именно по този начин вие ще получавате известия, когато качвам нови видеа в YouTube. И ако видеоклипът много ви е харесал, много ви е допаднал, то да го споделите в социалните мрежи. И преди да си кажем чао, искам да споделя с вас, че това е моят плейлист с всички интересни и качени видеа от мен в YouTube, а това е моят последно качен видеоклип в YouTube. Много е интересен, натискайте и се наслаждавайте. Чао, приятели! И до скоро!